В емисията ще видите. Унищожителният шторм, който удари Бургас и Поморие, нанесе поражение на 10 училища и 12 детски градини. Църквата награди двама президенти и руския посланник Митрофанова. Убедителна победа за крайно дясната партия Италиански братя на Джорджия Мелони в Италия. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Унищожителният шторм, който удари Бургас и Поморие, нанесе поражение на 10 училища и 12 детски градини в Бургас. Засегнати са основно покривите, но също така има счупени прозорци, наранени фасади, съборени огради и дървета. Община Бургас вече започна ремонтите на увредените покривни участъци със свои средства, но паралелно с това продължават описите на щетите, придружени със снимков материал. На тяхна база в последствие ще се търси възстановяване на тези разходи от Държавния фонд за бедствия и аварии. Ремонтните дейности, които се извършват в момента, няма да попречат на учебния процес. Сред най-пострадалите от бурята учебни заведения са основно училище Йордан Йовков, Добри Чинтулов, които са в една сграда, Английската гимназия, основно училище Христо Ботев, Долно Езерово, както и детските градини Здравец, Райна Княгиня, Брезичка и други. Комисарят на Евросъюза по въпросите на иновациите, научните изследвания, културата, образованието, младежта Мария Габриел посети Бургаския свободен университет и даде старт за България на инициативата за гражданска наука «Пирати на пластмаса напред в Европа». Бургаският свободен университет е българският партньор на мащабния европейски проект. В международния проект участват още 7 европейски държави – Австрия, Белгия, Гърция, Унгария, Италия, Литва и Испания. В сградата на Бургаски свободен университет еврокомисар Мария Габриел се срещна с ученици от екоклуб «Планета» към Бургаското основно училище Александър Георгиев Коджака в Алията. За нас е огромна чест да бъдем поканени от еврокомисаря по иновации, младежки политики и образование, госпожа Мария Габриел, да участваме в един толкова значим проект като Зелени пирати, който има за цел да установи равнището на замърсяване с микропластмаса в Черно море и прилежащите му природни територии. И съответно е свързан и с това, което е мисия на училището, да развива знанията и уменията на децата по един социално ангажиран начин и в същото време свързан с новите технологии и бъдещето на образованието. След старта в сградата на БСУ, събитието продължи в присъствието на комисар Габриел на моста в Бургас, вземане на проби от водата и от пясъка за наличие на пластмасови отпадъци. В инициативата са включени 25 ученици от училищния екоклуб «Планета» към основно училище Александър Георгиев Коджака в Алията. Бургаски свободен университет и Института по океанография във Варна сме българските партньори за една инициатива, която е тръгнала от Германия, Португалия и Словения – пластмасови пирати. В тези страни първоначално е тръгнала с амбицията деца, ученици и млади хора да направят не толкова научно, колкото със собствени сили експерименти, за да проучат какво е замърсяването с пластмаса и с друго със съдържание, ние ще го пренесем на море. Европеизацията на инициативата след Португалия, Словения и Германия се финансира от Европейския съюз като част от мисията на Евросъюза «Възстановяване на нашите океани и води до 2030 година». Тя е в рамките на рамковата програма за научни изследвания и иновации «Хоризонт Европа». Показва най-напред, че младите хора ги е грижа за мястото, на което живеят. Търсят глобални решения, но те искат да са съобразени с местната специфика. Нещо повече. Много често трите свята на образованието, науката и иновациите не са спонтанно заедно. Младите хора имат силата да обединяват. Когато, идвайки от училище, имаш достъп
и досег с научни изследователи, които могат да ти разкрият тайната на това какво се случва зад отпадъците и междувременно имаш и още веднъж контакт с иноваторите, които пък да дадат идеи как с следствие на рециклирането можеш още нещо по-добро да предложиш, ето това младите хора ни карат да го има все повече и повече като подход. Подход, в който са обединени наука, образование и иновации, подход, в който младите хора имат роля в прилагането на решенията, не само в дискусиите, не само в обсъждането на идеи. Местните партньори на инициативата «Пирати на пластмаса» в страните участнички ще се свържат с училища и младежки организации за популяризиране и участие в инициативата. От септември до ноември тази година ще бъдат взети проби за пластмасови отпадъци и ще бъдат събрани огромни количества данни за замърсяването с пластмаса в и около европейските реки, океани и морета. Резултатите ще бъдат анализирани от местни изследователи и споделени с учени от цяла Европа. Състоянието на нашата радарна система е такова, че не може да защити небето над България, коментира днес бившия директор на Националната разузнавателна служба Димо Гилров. Този служебен кабинет не може да вземе радикални мерки за сигурността ни, каза той. Българската радарна система не може да прихваща дронове, които летят ниско и бавно, като иранските, например. Показателни са фактите, че имахме неприхванати полети. Два самолета летяха и няма никакви последици от това, изтъкна генералът. Не сме направили нищо, за разлика от румънците, които се модернизират. Трябва да имаме превантивни планове за всякакви ситуации, но този служебен кабинет не може да взима радикални мерки по отношение на националната ни сигурност, защото няма парламент за себе си. Според него обаче правителството на Гълъб Донев може да потърси подкрепа от НАТО. Община Камено кандидатства за подмяна на водопроводите в селата Константиново и Тръстиково. Проектът е по програмата за развитие на селските райони и предвижда жителите на селата да имат чиста вода в своите домакинства. На днешната общинска сесия в община Камено акцент бе докладна записка на кмета Жельо Вардунски, с която да бъде даден старт по кандидатурата за подмяна на водопроводите в селата Константиново и Тръстиково. В село Тръстиково през изминалия мандат вече е направена 600 метрова улица в покрайнините. Мястото там бе рисково при поройни дъждове и същевременно затрудняваше работата на общинските машини. В селото има и над 400 квадратни метри нови тротуари. Асфалтирани са 1000 квадратни метри улици. Искаме съгласие от съветниците да участваме в да кандидатстваме с проекти за пътя Константиново-Тръстиково и с водопровод на Русок Астро и Желязово. Сред приоритетите на сесията в Камено бе и решаването на казус, свързан с спорна автобусна спирка в село Константиново, която се намира в края на пътя Бургас-Средец и от особена опасност за сигурността на жителите на селата. Да ни бъде дадено съгласие да искаме от държавата има един подходящ терен, където да оформим обръщало за автобусите и спирка за жителите на село Константиново. Приключи и реновирането на детската градина в село Черни връх в община Камено. В детското заведение се обучават 30 деца, но досега се налагаше те да се обучават в една група. След реновирането на сградата на детското заведение, децата могат да бъдат отглеждани в съвременна и модерна среда. Правихме разширението на детската градина в село Черни връх. В момента е на акт 15, очакваме да бъде издаден акт 16. Вече там са две групи в село Черни връх децата. За наша радост не закриваме детска градина на този път, а разширяваме детска градина. С ремонта на детските заведения на територията на община Камено, местните жители ще имат по-добри условия за отглеждане на своите деца, добави кмета Вардунски.
Убедителната победа за крайно дясната партия италиански братя на Джорджия Мелони на парламентарните вод в Италия. Това показват проучванията след края на изборния ден. Така политическата сила ще сформира най-дясното правителство, което страната е имала от Втората световна война насам. Очаква се Мелони да стане първата жена министър-председател на страната. Според предварителни резултати, общият резултат на дясноцентристската коалиция между 41 и 45%. Лявоцентристската коалиция начело с Демократическата партия пък получава значително по-малко гласове между 25 и 30%. Съоснователят на рок-групата Pink Floyd Роджерс Уотърс даде израз на гнева си, след като два негови концерта, които трябваше да се състоят в полския град Краков, бяха отменени. Това се случи заради негови изявления за Русия, свързани с войната в Украина, които предизвикаха вълна от критики в Полша. Освен това, градският съвет в Краков трябва да се произнесе тази седмица дали Роджер Уотърс да не бъде обявен за персона нон грата. Градският съветник Лукаш Вантух призова гражданите на града да бойкотират концертите на Роджер Уотърс. В началото на септември в отворено писмо британският музикант беше написал, че Западът трябва да спре да изпраща оръжие на Украина и обвини украинския президент Володимир Зеленски, че е толерирал краен национализъм преди да му нареди да сложи край на тази убийствена война. Роджер Уотърс, който в момента е на турне в САЩ, отрече във Фейсбук твърденията, че той или неговия мениджър са отменили концертите. Уотърс написа, че градският съветник Вантух заплашва да свика заседание, на което да поиска от градския съвет да го обвини за персона нон грата, заради откритите му усилия да насърчава към мир всички въвлечени в тази гибелна война в Украина, правителствата на САЩ и Русия да работят за постигане на мир чрез преговори. Според Уотърс, ако Вантух постигне целта си и неговите предстоящи концерти в Краков бъдат отменени, това ще е тъжна загуба за него, защото е очаквал с нетърпение да сподели посланието си за любов с хората в Полша. Църквата награди двама президенти, руския посланник Елеонора Митрофанова. С 33 удара на голямата камбана, колкото са годините на Исус Христос, започна тържествената света литургия по повод 120 години от освещаването на храм Свето Рождество Христово в Шипка. 17-те камбани на храма, излети от 31 тона бронзови гилзи, събирани след боевете на Шипка, огласиха Розовата долина. Четирима митрополити, десетки свещеници и два хора при Старозагорската света митрополия и Руския свети синод се включиха заедно в богослужението в историческата църква, под която има крипта, съхранила и до днес костите на загиналите войни от двата православни народа. С почетни плакети Свети Карп на Старозагорската митрополия бяха удостоени президентът Румен Радев, президентът Георги Първанов и Симеон Сакскобургоцки в знак на благодарност за съхраняването на храма. Почетни плакети на Старозагорската митрополия бяха присъдени на професор Мария Нейкова, областен управител на Бургас и кмета на Казанлък Галина Стоянова, както и на Елеонора Митрофанова, посланник на Руската федерация в България. Тази вечер стартира фестивалът Вода с атрактивното 3D мапинг шоу върху сградата на ЖП гарата в Бургас. То започва от 20 часа. Автори са едни от най-атрактивните участници, независими артисти с дълга история. Те ще представят на публиката едно истинско пътешествие на ума и душата. С това се разделяме. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.